Специализирана полицейска операция по безопасност на движението Роудпол започва от днес в Шуменско. Засилени ще бъдат проверките за използване на обезопасителни системи при пътуване. Основната цел е да се акцентира върху това, че неизползването на колан или каска значително увеличава риска от сериозна травма при инцидент на пътя. Ще се следи дали водачите използват столчета и системи при превозване на деца в автомобилите. Ще се проверява и за шофьори, седнали зад волана след употреба на алкохол или наркотици, или пък такива без задължителна застраховка граждан. Отговорност. Проверките в областта ще продължат до 14 март.